Здравейте! Като добраха сте на входа, трябва да открия клипа явно, защото кой друг може да открие, освен този, който посреща хората? А да ти кажа, и аз мога да открия за това. Моля! Здравейте, скъпи приятели! Здравейте, скъпи приятели! Вие се намирате на най-дивото парти, което съществува на нашето Черноморие. А именно Winamp Party, а вие сте с Winamp TV. Тази вечер сме на едно истински култово парти. Казва се Гумени глави. На него ще виждате големите звезди от стари таленти, като Мишо Шамара, Антибиотика и още много хора от Гумени глави. Така че, нека започваме! Здрасти! Много си яка! А теб те зная! Изкарваш ли си весело тази вечер? Аз тук дойдох, така че... Директно от плажа ли идваш? Да. За коя звезда тази вечер от старите ленти се вълнуваш най-много да видиш и да чуеш? Коя звезда ли? Да. Ами тази вечер знаеш ли, че тук ще има звезди от старите ленти? Не. Знаеш ли Гумени глави? Да. Мишо Шамара, Антибиотика? Да, знам. Добре, коя ти е любимата песен на Антибиотика? Знам една. Дай, запей ми я малко. Забравих я. Не, няма как да не го взема. Дами и господа, здрасти! Здрасти! Абе, много си яки, нямаш как да не те забележа. Благодаря ти. За коя звезда се вълнуваш, дай много да видиш тази вечер. Ами днес разбрах, че тук ще изпълнявам Мишо Шамара, Антибиотика и още няколко. На мен от моето детство Антибиотика си останали така емблема. Коя ти е любимата тяхна песен? Аден. Малко пространство. Интервюто е изключително съществено и важно за твоето бъдеще. Добре, слушам. Въпрос е, Тим София или Тим Варна? Тим София. Тим София. Супер! Коя звезда очакваш нетърпение да чуеш тая вечер? Ако кажеш Мишо Шамара, ще шибна един шамар. Не, Силвия от Антибиотика. Коя ти е любимата песен? Моля те за пейния. Не искам. Добре, кажи името на песента. Добре, ако някое момче тръгне да те сваля и ти каже, Мацо, много си яка, как ще му реагираш? Ще се изсмея. Ще му се изсмееш и? И ще се обърнеш и тръгнам. Ето, затова маци не та свалят. Здрасти, близнако! Ние сме близнаци, него постоянно го бъркат за призор, а мен за танцор. Всеки път. Кажи ми, ти за коя звезда се вълнуваш тая вечер? Сега не искам съм мейнстрим, я кам. Всички се казали Мишо Шамара вече, 100%. Ама Мише, тук съм заради тебе. Защо момче като тебе не може да бъде с момиче като нея? Защото лол лошите! Ще ти вълнуваш ли се за тази вечер? Разбира се, Winamp е едно от любимите ми карти да чакво с любимите ми песни и хората изглеждат страхотно като тебе. За коя звезда се вълнуваш? О, със сигурност Мишо Шамара, това е нещо, което слушаме от деца навсякъде, така че нямам търпение всичките да ги видя как и да ги чуя най-вече как звуча. Много яко! Пожелавам ти да си изкараш много весело! Благодаря ти на тебе, приятно вечер! Здравейте! Ти като организатор на това парти, коя от ретро звездите, които тази вечер ще излезнат или звездите от старите ленти, коя те вдъхнови да направиш това парти тази вечер? Коя от всички, които си поканила? Мишо Шамара. Мишо Шамара. Мишо да слеп. Мишо да слеп, дами и господа. А коя е песента, която очакваш нетърпение за разбиеш? Лошите момчета, разбира се. Много яко тук тази вечер, какво мислиш? Прекрасно е, по-яко не е било. Сега, кажи ми ти откъде си? Ми от много места. София, Созопол, Франкфурт. София тим или Варна тим? Варна бейби. Миле, случайно тази вечер си на това парти. Коя е звездата обаче, за която се вълнуваш да видиш тази вечер? Моята приятел. Boring. Дами и господа, Лидия е на това уникално ретро парти. Защо ми каш? Как се изкарваш, Лиде? Супер! Аз идвам да си пия кафето тук. Аз съм станала преди един час. Добро утро, значи! Кажи ми, за кои от ретро летите звезди се вълнуваш да видиш тази вечер? Значи оценявам всички, които правят изкуство, всеки си струва да се види и да се чуе. На коя песен ще избухнеш най-много? Не знам. Хвана е тук един момичета, хващам вас, хващам ви, хващам. Хванахте, лай. Кажи поне здравей на хората. Време, здравейте. А, много си сладка, си скараш весело тогава. Много. И аз ти благодаря. Това беше едно от най-смислените интервюта, които съм правил тази вечер. Момичета, вие за какво се вълнувате повече? За туалетната или Мишо Шамара?
Тя ме погледна лошо, мен ма хвала страх, тръгвам си. Значи, не знам дали си забелязал, ма цял ден те заглеждам, защото много ти е яко косата, не за друго. Да, обаче в момента е в никакво състояние. Ще оправиме, няма проблеми. Кажи ми, Мишо Шамара, знаеш ли го? Да, знам го от мама, защото тя е правила турнета. Да. А тя му е правила турнета? Да. Вау! Коя ти е любимата песен тогава на Мишо Шамара? Дами и господа, тук виждам една много яка русалка. Здрасти! Не, мерси! Не, мерси! Аз не ти давам нищо, за кой ми мерсиш. Коя звезда очакваш да видиш обаче? Звезда. Тази вечер, от старите ленти. Знаеш ли кои са? Ти кой набор си? 04. Е, Мишо Шамара, знаеш ли го? Да. Е, добре, коя ти е неговата любима песен? О, не, не му знам песните. Здрасти! Здрасти, коци, как си? Много добре, Станислав, ти как си? Екстра. Прозуваме си, а Ергенско партия обаче не казваме на никой, моля те. Няма на никой да кажа. Как си изкарваш тази вечер? Много добре, приятна компания съм, така че купона е много на макс. Кои звезди очакваш да видиш тази вечер? За кой си дошъл тази вечер? Тази вечер съм дошъл да си разпуснем и да пием на макс. Кво си ни сготвил друго освен това? Или ти ще се сготвиш по-скоро? А по-скоро аз ще се сготвя. Като за Ергенско парти! Дами и господа, разбрахте току-що, че Станислав, победителя от Hell's Kitchen, ами изгоря! Жени се и това е неговото Ергенско парти! За жал за много жени, ама това е... Надявам се Мишо Шамара да поздрави с някоя песен от неговите фенки, например. Да, нещо е, Слънце мое, мисля, че беше песента. И тази става. Да. Ти изкараш весело. Дами и господа, при мен е един топ модел, който не е само български модел, той е световен модел. След това е изпитан и в Игри на волята. Чай. Илияне, всички много добре знаеме кой си. Какво правиш в България първо? Ами дойдох си снощи и разбира се, стоп номер едно. Екзе Бич Бар. Добре, ти откъде си? Дойде с нощи. От Ибиза. И от Ибиза и веднага идваш в Екзе. Абсолютно, даже смея да кажа, че сте почти цяло лято прекарано в Ибиза, няма такова парти като тук. Разбира се. Да, има яки партита, ама това си единствено неповторимо. Екземцето. За коя звезда тази вечер се вълнуваш най-много да видиш? И общо взето никой конкретен, по-скоро вайба на хората и да, някакви конкретни приятели, които се още не знаят, че съм тук, ще има сапрайз, да. Коя звезда очакваш да видиш? Ами, Мишо Шамара. Коя ти е любимата песен на Мишо? Обичам лошите момчета. Здрасти, брат! Здрасти! Как изкарваш тази вечер? Ооо, много ми е хубаво, много ми е хубаво. Много ти е хубаво. Много ми е хубаво. Кажи ми, заради кой си дошъл тази вечер? Очаквам от Hell's Kitchen Борислав. Борислав от Hell's Kitchen? Да. Ще излиза ли тази вечер? Е, тук гумени глави също. Абе, знаеш ли, че Станислав от Hell's Kitchen е тук? Здравей, Мишо Шамара! Ей, тук се забавляваме! Ти как си? Добре, дойдохме тук малко на дърнен. Много се радваме да те видим на БГ сцената. Ей, аз също се радвам да се бъда тук. Значи никой искам да ти кажа, че не го очаква това и всички се вълнуват. Лично ги попитах. Искам обаче да ти задам един стратегически въпрос. Защо момче като тебе в ден днешен не може да бъде с момиче като нея? На сходство характерите, историята, ситуациите, Ромео и Жулиета. Дами и господа, намирам се до една голяма икона, заради която аз много се вълнувам, защото съм огромен фен. Силве, здравей! Здрасти! Как се чувстваш тази вечер? За сега добре. Знаеш ли, че хората те чакат с огромно нетърпение да изпееш най-култовите ви песни? Ами само една песен ще пея. Мишо Шамара. Разбира се, какво е за тебе да се върнеш тази вечер на сцената на Екзе клуб? Значи в Екзе по наше време не сме пяли, за пръв път ми е. Иначе с тях пееме вече цял месец насам натам. Така че супер съм, много добре се чувствам, заредена съм с положителна енергия и надявам се това хората също да са така. Със сигурност хората са така, но прави голяма анкета, в която хората те чакат с нетърпение. Благодаря ти, много си мил. Ами не, аз само и хората. Освен това, искам да те попитам, защо момиче като тебе не може да бъде в ден днешен с момче като него? О, това е някаква художествена измислица, защото не може. Всичко може, обаче и той е женен и аз, така че... Ти искам да бъдеш ли?
Дами и господа, това беше една от най-уникалните вечери в живота ми. Буквално се разплаках след това живо изпълнение, което видях от детството ми. Надявам се и вие да сте се забавлявали. И най-важното е, което е, ще се видиме в Екзе Клуб София!